Чува се някакъв лай. Дали пък не идват? Идва някаква кърмаза с овалкия. Ето, вижда се милиционери. Отби вдясно. Мисля, че това вече трябва да са те. Да видим сега. Коли, мотори. Крайно време и някой колездач да се покаже. Да видим. За сега просто няма колездачи. Цар Симеон, така, коли. Абе, тук ще минат цяла манифестация. Добре, крайно време за колездач да се покаже. Да се приближа до... Още коли. Това да не е рали. Пирин Спринг. Аха, ето ги колегите от Вивело. Този човек ми е познат. О, имаме откъсване. Откъсване от доста хора. Може би 10. Да видим. Добре. Хубава колона имаме тук. Катерат здраво. Откъсване от може би 12 човека. Не видим колко са краката. Оп! Давай! Кои са тук? Вивело! Браво! Ека! Имаме после, разкъсали са се добре. Идват още. Още по-малко са тук. 5. Нашият Валю го няма. Имаше един от Цар Симеон. Но да видим кои са тук. Оп! И ето го пелотона. Откъсваме, може би 20 секунди между първи и втория. Живо здраво! Леле, как минават. Давай! Къде е наш Валю? Давай. Що го няма Валю? Ужас. Валю е в останалите, за съжаление. Но това е първа обиколка за него, така че той ще спринтира накрая. Важно е да завърши. Ето, мисля, че го виждам. Не е той. Да видим. Това е групетото. И един състезател на тук. Корали. Крайна, не знам си какво. Аз Валю не видях. Се надяваме, че... Оле, има още. Да видим. Тук коли. Да се надяваме, че не е в колите. Давай! Тук вече трябва да е Валю. Просто няма начин. Ужас. 4 минути изоставаме. Да не са 4, на 3 минути и нещо. Лоша работа. Има тук германци, китайци. Да видим. И...
И тук го нямаше Валю. Май повече няма. Каквото било, айде колите и довиждане.